Добро утро, уважаеми зрители! Добро утро, българи! Вие сте с утрешния блок на телевизия АЛФА. Аз съм Анелия Дулева и срещу мен е Кристиан Димитров. Добро утро, уважаеми зрители! Днес ще си говорим, разбира се, по много интересни теми, включително и по продължение от вчерашната тема, като си говорим за свобода на словото. Имаме много интересни така развития в последните часове. Да, през цялата тази седмица ние обръщаме сериозно внимание на всички тези теми, по които доста старателно ви заблуждават. Дали като говорим за това, какво представляват ценностите, които ви казват, че ние трябва да следваме последователно, пряко и най-вече сляпо, какво представляват съюзите, в които сме Въведени не, а почти на сила вкарани или поне са сигурност без да ни питат какво представляват тези наднационални структури, които реално определят дори и цената в кварталния магазин. През тази седмица говорим много повече за тази наднационална финансова, медийна, политическа и военна олигархия, която се опитва да диктува правилата в света и която се опитва да си играе на Господ. Е, Днес ще поговорим отново, разбира се, ти загад на темата за свободата на словото, за тези техни подразделения, така да го кажем, ени от основните уръдия на манипулацията, без които, разбира се, тя не би могла да бъде възможна. И в днешния ден, след като поставяме така нещата, няма как да пропуснем дейността на телевизията на ЦРУ, както все още се нарича нова телевизия. Тя Отдавна не е нова. Доколко е телевизия, е спорно да, предава се по този класически начин, но под формата на телевизионен продукт. Но всъщност това е една, е, една опаковка на цялата тази пропаганда, за която пък ние тук говорим. Постоянно и в днешния ден, разбира се, техният сутрешен блок с, с титаничните си водещи, които са изключително е, така професионални, обективни, в никакъв случай не заемащи една определена позиция от години насам, впрочем. И въобще. Така, хора с поралистично мислене. Те често ганят гости, които говорят по различен начин, деца казват, имат различно мнение, свободно се изразяват и тази ирония не е просто болезнена, тя вече е досадна, защото всички или поне огромната част от българите виждат какво върши нова телевизия през своя многомилионен монополен ефир, който е собственост, разбира се, на бившият шеф на ЦРУ. Та в днешния ден те също решиха да поговорят малко за свободата на словото. Как по... Ясно, човек да се вгледа в дяволското огледало, ако не именно в нова телевизия, да започнат да говорят за свободата на словото и различните гледни точки. Но как мислите ви, от какво са недоволни хората в нова телевизия? От а, това, какви теми се обсъждат, от това какви чеканят само едностранчеви гости, аз, например, очаквах, може би да се оплачат от редакторите и собствениците си, не. Те по-скоро са недоволни от това какво се случва в пространството, което все още техният собственик не е придобил, или поне не е до край. Но хайде, за да не го преразказваме. Вижте, Една, едно участие в днешния сутрешен блок на Нова телевизия, където беше поканен представител на СЕМ. За какво си говориха те? Вижте, само един кратък отказ и после ще се върнем да коментираме. Акценти и нас ни направи впечатление точно темата за дезинформацията, защото сме в особен момент. Води се война, води се с всички средства, включително и с информационни. А пък виждам, че през социалните мрежи много често се водят и войни за това кой има право да говори и чие мнение трябва да може да се чуе в ефир или не. Вие имате ли отговор на въпрос? Кога говорим за позиция, кога говорим за пропаганда? Има ли, хайде да не забранени тези, които могат да се чуват в ефир, но да речем нежелани или недопустими? Ими, тези. Добро утро на Добро. вашите зрители. Ами да ви призная, аз повече от 30 години съм. Така, исках да преди да преминем към а, това, което отговаря, па, даже всъщност отговора на представителя на СЕМ, както виждате в момента не е най-важният. Тук обаче ключов е въпросът, който задава водещата мира в случая. Тя е па, провокирана от това, че в социалните мрежи са водили дискусии, кой има право да се изказва, кой има право да говори и а, кой не. Ами може би тези дискусии в социалните мрежи съществуват, защото вие показвате едностранчиво, абсолютно манипулативно, някой път директни фалшиви новини, с едни и същи гости. И никога не допускате някой с различно мислене там да присъства и да изрази различно мнение. Сега, Крис, това е а, много интересно продължение на вчерашната тема, като показахме а, този факт, чек, който има вече в а, големите платформи. Те между другото са на мета или с други думи на Марк Зукърбър, защото Инстаграм, който показахме вчера също е част от а така От Мета и от Марк Зукърбърг, какво се случва всъщност на практика? А, освен, че имаме тази а, своеобразна онлайн полиция, която да седи кой какво ползва, то правилно ли, неправилно ли е в правилния контекст не или не, например, а, всъщност голямото желание тук, към което се бута в това интервю, според мен е урегулиране от СЕМ и на. А, на социалните мрежи. Защото това е нещо важно, което трябва да кажем на хората. Например, ако сте забелязали и по време на кампания, по време на избори, СЕМ не регулират социалните мрежи към момента. Те регулират радио, телевизии, сайтове, официални, но официални медии. Но социалните мрежи са извън обхвата им. И това, което виждам всъщност в момента така поставено, защото защо пък каниш гост от СЕМ. Нали, СЕМ нямат никакво отношение към социалните мрежи, това означава, че това е един опит така да се покаже, че има нужда вече и те да бъдат урегулирани. Или с други думи, да кажем в цялата кампания, да кажем ако е предизборна кампания, ти да нямаш право да споменаваш със лошо никой кандидат, всичко, което въжи от изборния кодекс по отношение на кандидати, факти, обстоятелства, платформи и така нататък, да нямат право хората дори да си коментират, да кажем, в социалните мрежи, защото медиите вече, знаеш, там е много скъпо, да кажем, по време на кампания, кое и как ще бъде представено и ти изведнъж да можеш безплатно да си го представиш в интернет, е много неудобно за тях. Освен това, а, тук прави впечатление, че се иска изцяло узурпиране и контрол над всичко. Всъщност а, това е по-скоро темата. А самите медии пък се бранят последния начин, защото те самите знаят, че показват невярна информация много често. Последния пример е от миналата седмица и аз пак с човекът се поканили някой там от сем няма ли да вземе този човек от съм отношение все пак спрямо фалшивото представяне на новини от миналата седмица, но явно не е било пак тема на разговора. А, любопитно е обаче, че сега изпадаме в една ситуация, в която а, медиите чрез финансови потоци са принудени или по-скоро сами избират да показват определен тип информация, защото те минат през определени финансови потоци, и определени интереси, економически, финансови и политически. В същия момент, обаче, хората а, явно. Така, колкото и да работи пропагандата, усеща, че нещо не е наред, търси альтернативна информация. А медиите не искат да има альтернативна информация. Понеже има ли альтернативна информация, хората ще се изместят към социалните медии И рекламата до... на медиите и всичките финансови потоци, които летят натам, ще се обезмислят, защото няма да има кой да ги гледа. Тук... Да не ще ги удари в джоба. Тук, Ето стигаш, е. тук достигаш до същността на, на, на разговора и на, на причината, по която беше поканен представителя на СЕМ. А именно альтернативната информация. Тази, която не е едностранчива и не показва едностранчиво само позицията на, да кажем, американската пропаганда, на американската чингиджиница. И в целият този разговор, всъщност, представителя на СЕМ беше тласкан в посока на това да отговори как може повече да се репресира, да се репресират хората, които говорят по различен начин. Е, ние тук от телевизия АЛФА имаме ясен пример. В деня, в който канят представител на СЕМ да говори за овладяването на медиите на практика, е, ден в, е само ден след като телевизия АЛФА е водиш, е води дело понеже същата тази организация СЕМ е завела дело с най-високата възможна финансова санкция, заради това, че ние сме показали една информация, касаеща събитията в Украина, която не е едностранчива, която не е политкоректна, която не е дошла от американската чингиджиница, а, пред, а предоставя альтернативна гледна точка за събитията, които са се случили там. И то от чужди медии. Защото, както се досещате, ние не сме изпратили телевизионен екип, който да е заснел там нещо ли, а, самостоятелно в този случай. Не. Между ние, ние представяме... Ние, че, ние всеки представяме, път, представяме информация. Точно така, представяме източници и в този случай сме представили такива. Но тази организация, Съвета за електронните медии, СЕМ, е завежда дело с възможно най-високата търсена санкция. Разбира се, ние ще търсим правата, ще се борим и ще ги отстоим. Но в крайна сметка ясно се показва къде е свободата на словото и в кой ъгъл точно е натикана и от колко точно се опитват да я унищожат на практика регулатори като СЕМ. В същото това предаване те разказваха, че вече контролът над медиите ще премине или поне е в процес на преминаване от това контрола да се осъществява от живи човешки същества, биологични хора към отново еле, а, една електронизирана система с алгоритъм, подобна на тази, за която ние говорихме вчерашния ден. Този ред мисли сме дължни да споменем, защото вчера споменахме Илон Мъск. От днес започва да се носи някаква странна информация, че очакваме някакво негово посещение. Тази да информация вига. се носи вчерашния ден, след да. като министра на туризма публикува в своя Фейсбук, че Илон Мъск е има резервация в, в някакво село до Белград. Сега но... дали това е вярно и по каква причина ще дойде, ще, дой ще видим, но такава информация излиза. Сега, че ако тук Сега има Друго. Може, би, идея... може би той минавайки ще купи нова телевизия, но ако това не се случи. Ако има някаква идея да си партнират да кажем, хора, които държат големи социални мрежи, плюс власти, които искат да ги урегулират, ще бъде интересно. Аз не знам как може да се урегулира на територията на държава, какво се пише. По принцип, даже в Китай проблема е решен радикално. Там просто няма интернет, не можеш да регулираш какво да пишат хората в социалните мрежи. Тук обаче, понеже българите е по-скоро, всъщност върхушката в България иска да, е по -америка... да са по-американци от американците, по-демократи от демократите, по-диктатори от диктаторите, тук винаги виждаме едни изродени, извратени форми на, на световните процеси, така или иначе, понеже те отиват към узурпиране на свободното мнение. Но тук се прави по един. Аз просто виждам, че тази жена, която е поканена от СЕМ, всъщност през цялото време се върти разговора около това, абе няма ли как да ги орегулираме тези хора? Или с други думи, натиск към СЕМ да се намеси и в социалните мрежи. Разбира поселено, се, големия, големия, проблем за новата, големия проблем за нова телевизия е, че, телевизия, че Алфа, телевизия е като Алфа, както и все още останалата част от свободно пространство в социалните мрежи, тази, която все още е свободна, защото няма какво да се ужим, тя в огромната си степен не е свободна. Но тази, която все още е свободна, изобличава дейността на хора като тези от нова телевизия. Това, което се случва в нова телевизия, в BTV, в БНТ, бива изобличавано от едно, например, предаване и от една програма като тази на телевизия АЛФА, която е в десетки стотици пъти по-скромна финансово и материално и разполагаща в десетки стотици пъти с по-малко хора. Но това не е най-важното. Важното е, че с един елементарен анализ се показва цялото безмислие, което хората от нова телевизия вършат. Тези от ви и БНТ също. За и последните нещо, дори си плащаме. И, и нещо, Крис, много важно. Все пак не забравя, впечатление... че от едната страна стоят милиони, които се дават, а от другата ние го правим на мускули, обаче въпреки всичко успяваме да неутрализираме пропаганда за милиони. Така че това е проблем. И от тук е, ми, като вз точно за това ни се завеждат глоби, Именно. които са огромни по своя размер и като И като гледаш, това нещо, кое бърка обаче много пропагандата. Да кажем, че ето ние показахме вчера идея с този а, факт чек, нали, който проверява информацията. Не знае каква независима организация, както е написано. Обаче тя се грижи за това да урегулира световната, световната пропаганда или световното различно мнение по отношение на пропагандата. Или с други думи, има да кажем ключови думи, Украина, Русия, а, да кажем демократи, Байден. Някакви ключови думи, по които тя се активира. Е да, да, ма тя не може да се активира по български въпроси. И ако на световно ниво тя успява да спре хората от альтернативен достъп до информация, то на българско, например, за нашите си неща тук, да кажем по отношение на, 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 на схеми, проблеми, които са привнесени от САЩ, тези ключови думи не могат да бъдат, не са, не са до такава степен, как да кажа, няма до такава степен детайлност, която да може всяка нация да хване вътрешната пропаганда и там да сложи ключови думи, по които да е и тук вече на местно ниво им издъхва пропагандата и се оказва така, че системата е много добре смазана на наднационално ниво, обаче на, на, национално буксува, защото вътрешно хората все пак успяват да се измъкнат от тази пропаганда по альтернативен начин. Те това искат всъщност да урегулират. Искат от, от спускането и на световно ниво до, до, последния коментар всичко да бъде урегулирано и преценено така, че да не излиза от линията. А това не могат да го направят. И е, това е големия проблем. Ами ето, ние виждаме и видяхме, даже мисля, че повече няма да видим от това днешно участие на представителя на СЕМ в нова телевизия, но ние видяхме още първия въпрос, какво съдържа и какво представлява. Ако така да кажем, може би, евентуално мира пита, има забранени теми, да кажем, айде не чак забранени, а ограничени или ограничени гости, ами има и забранени теми, има и забранени гости и те са при вас. В НОВА, ви и BNT. Интересно, ще го привлават. При вас не сме виждали да, да, да присъства Волен Сидоров в последните години по теми, които няма кой по-добре в момента да анализира в обществото ни, защото тези всичколози, които вие каните, говорят само общи приказки, директна а, пропаганда на американската чингиджиница или най-малкото нищо по същество, нищо, от което някой да разбере а, какво се случва и какви са процесите, които сега касаят живота ни. Нищо подобно. Канят се само някакви съжалявам, ама плазмоди, които не говорят нищо по същество. Които ги е страх да направят един анализ дори, дори от гледна точка на тяхната собствена пропаганда. Крисето, че говорят още един, един факт, Венелин Петков, който вече не е в БТВ, BTV но беше дългогодишен редактор, продуцент на новини, актуални предавания а, и, и, така и разследвания. Той беше, да се каже, на място, на което сега Антон Хекимян също за Ви, Много сериозно място. Това е редакторско място, което а, ти държиш контрола над гостите в различните предавания, сутрешни блокове, целият информационен поток новинарски. Той зависи от те под пряко твое командване. Е толкова години минаха, в които ние обяснявахме, например, за ОБТВ, за това, че те канят конкретни гости че, например, там има, има заръка към а, атака да се държат по определен начин, не към представители на атака, към определени теми, да държат по определен начин. И постоянно се обясняваше, че, че това не е вярно, за да минат на 10 години. И сега Веделин Петков да излезе от BTV и да отиде и да признае, всъщност, в друго предаване, в друга медия, че той през годините е бил притискан не веднъж и дваш по политически теми. Имало усилен, усилен натиск. А когато ние го... Аз лично в разговор съм говорила с него по телефона и му казвам, защо го правите. Той по телефона твърдеше и лъжеше, че няма такова нещо, че всичко било еднакво, че това бил основен принцип на свободната журналистика, че той колко години бил пиар и се занимавал с журналистика, че аз не съм разбирала нищо, защото сега едва ли не аз падам тук с дъжда и не мога да разбера как работят сериозните меди, как се правят сериозните а, планьорки, а, сериозния план, така за седмицата, как се, на какъв принцип се канели гости. За да минат, и 10 години, той да отиде това цялото да си го призна. Което тук го говорим толкова време. Значи, обаче, трябва първо да напуснеш БТВ или нова и тогава да си разкажеш точно, какво са ти правили. Защото ние точно през последните седмица имаме точно пример с основно лице, което от 20 години работи някъде в БТВ. През цялото време се е издигал в иерархичната структура на база, на ето такива неща, и сега тръгвайки се, си, си признава на какъв натиск е бил подложен, какво се е искало от него. Да, виждали сме, Че, виждали който сме обеждаваше лично по телефона. не е вярно. Виждали сме такива случаи, в които. Макар и не веднага, но след време винаги признават а, истината. И, и нова си Само, признават, че, защото аз, сега казват, че има забранени когато... теми, което означава, че те са наясно. Те питат дали има е, и това е най-смешното. Нещо... Те би трябвало да бъдат прекрасно наясно, но те са хората, които не, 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 не пускат определени теми и те са хората, които не пускат гости с различно мнение. И в този смисъл, аз след начин, по който ги квалифицирах преди малко, може би е грешен. То няма нужда да бъдат обиждани. Напротив, та не е и обидно, но начинът по който се държат и анализират е безмислен. И просто едно хабене на огромно телевизионно време. То обаче е част от една много по-голяма тема. Тема, в, в която ние ще засегнем по-точно във втората част, заедно с Волен Сидоров, защото ние цяла седмица говорим за наднационалната финансова олигархия и не само, която се опитва да контролира процесите в света. Втората част ще бъде много интересна по тази, по тази гледна точка, защото отново ще засегнем теми, които няма да видите в нова телевизия. И това е ключа. За това сега ви показваме а, медии като нова и дейността на СЕМ която пък е изключително репресивна спрямо телевизия Алфа. Знаете ли, ние, когато говорим за хората, които отиват и гостуват в тези телевизии и темите, които те поставят, от гледна точка на това, че са едностранчиви, го правим, защото там, например, няма да видите разговор.